И здравейте хора, днес ще се уча как да направя bunny hop. Аз съм гледал видео как да направя bunny hop, но сега не знам дали ще мога да направя. Аз толкова правя bunny hop, но пак си е bunny hop, нали? Ето да, той показва, да. Добре, сега, това е първият ден от bunny hop да направя. И да продължаваме. Но ако искате утре нещо да направя, нещо друг трик, следница, някакъв друг трик, пишете долу в коментари. Ето сега първия. Ще ги деса. 3 секунди. 3, 2, 1. Ой! Първия скок. Не знам дали беше добре, но вие преценявате. Едно. О, не! Това беше май добре. Не знам. О май гаш! Аз го направих малко криво. Here we go! Това е беше. Не знам какво направих. Малко паникирах. Не знам що. Трябва да се почивам. Добре, малко починах. Сега ще си продължаваме с bunny hop. Bunny hop. Знам защо. Първите два опита беше нахубавите, а сега не мога. Това е първият ден. Да видим ден 50 и 100. Как ще ги правя? Fucking bitch! Но нямам един проблем. Не мога да видим. Ето искам да направя много. Мога да се вдигам сам. Не мога. Ето това мога сам. Ето толкова мога. Но задната аз я мога. Ето. Само трябва да ги комбинирам тези двата. Това е bunny. О! Не знам дали това беше хубаво. Камерамен, беше ли хубаво? Найс. Окей. Дига ги хвана. От bunny hop обратно. No! Това. Гледай. Няма нищо да се продължаваме видеото. Ей! Вече се научавам, бе! Видеото е вече 4 и 29 секунди. Защо трябва да ще кажеш? Че е 4:29 минути. Айде да. Добре, няма нищо. Бахте ли колелото, бе, човек? Само ме превключва без нищо, бе. Това е тъпо шифтър. В Коледа ще ми купят ново колело. Всичко. Гледай ми по спирачката. Гледай. Камера, бе, това смешно ли е? Гледай. Аз мога да я поправя. Готово, сега работи. Добре, аз ще ти кажа кога ще се прави видеото. Леле, хора! Не,
6 минути. О май гад! Не. Гайс, не знам какво става. Аз това ще го изрежа. Аз това няма да го правя. Аз ще ви обясня на вас какво стана. Аз опитах да направя бъни хоп, не знам, колелото отиде настрани и аз се ударих ето тук, до седалката. О, питайте камерата. Да, той показва, да. Добре, ще направя още един бъни хоп. You stupid. Ако ви хареса видеото, чупете лайк бутоната и абонирайте за канала ми, за да ме видите всеки ден и чупете камбанката също. Да. Просто, и ако искате утре да видите, what the fuck? Да видите друго нещо, пишете долу в коментарите, който искате да направя. Да направя предница, още бъни хоп. Аз ще се продължавам с бъни хопове, да, пишете долу в коментарите какво да направя утре и чао!